Знаем, че обичате предизвикателствата, че винаги искате повече и винаги сте в движение. И колкото повече се движите, толкова повече се изпотявате. Вдъхновени от вашия активен начин на живот, ние създадохме Rexona Motion Sense – уникална технология с микрокапсули, която се активира при всяко движение. Motion Sense е иновативна технология с микрокапсули, която осигурява най-ефективна защита от Rexona. Микрокапсулите разпръскват аромат при всяко движение, за да се наслаждавате на дълготрайно усещане за свежест. Използвайте Rexona всяка сутрин за ефективна защита от изпотяване и дълготрайна свежест. Когато сте в автобуса, когато обядвате в движение, когато завършвате проект на време или вечер, когато тичате. Rexona с Motion Sense технология ви осигурява ефективна защита от изпотяване във всяка ситуация, каквато и да е вашата страст, каквато и да е вашата цел. Rexona няма да ви изневери.